Знаете, че не съм отварял Twitch тракера от този сабатон, бе. Не съм отварял твич тракера от То събатон. Бе, 390 човека евридж. Предвид, че е края на втория месец сабатон. Смятам, че е повече от приемливо. Ранк 1600 и също е доста силно. 34% for Bulgarian viewers. Кае 3500 вюара бе. The Bulgarian statistics, аз никой не съм го виждал. Live viewers 1000. 7 days, average viewers, 1400 live channels. А, едното в момента ли работи? Бе? Това би обяснило много неща. Top life, top Bulgarian channels. Viewership. Не разбирам тази статистика. Така, това са хората, които са лайв в момента. Дали така? А, така. Ой, това какво са? А, това са average viewers за последния месец, разбирам. Окей. Okay. Current channels. Current viewers. Ага, т.е. това показва колко българи гледат. Twitch в момента. The highest ratio is 5.00 25 viewers per live stream. Top 10 Bulgarian channels account for about 65% of total Bulgarian viewer. Time for this week. Това няма логика. Най-силният ми месец, откакто съм се върнал в Twitch, е първият месец на пимпа. Интересно. Но, между другото, Пик евриджите ни са доста консистентни. Пик евриджите ни са доста, доста консистентни. Това е много хубаво. Началник според теб има ли спад на гледащите в Twitch със сигурност, да. Искам да те върна примерно на ето този месец, в който аз съм евриджил 2000 вилъра. Много е лесно. Този, този месец аз си го спомням много добре. Защото на гърба на този месец, на гърба на юни 2019 ми предложиха големите пари във Фейсбук. Да правих още няколко месеца в, в, в Twitch и мушкато и вегония. Плюс това може да виж, че преди като цяло хората гледаха повече. А, и, и, преди имаше и повече стримари. Така че това е обективно. Значи виж сега. Юни 2019 аз евриджвам 2000 вюера. Този месец за седмицата цялата българска секция евриджва 1400 вюера. Тоест, обективно е различно. Едно време имаше много повече вюери. Просто има нови платформи. Не, никой не стрим в другите платформи. Да, да, аз те гледам от Австрия. Нищо. Това се брои вюери на български канали. Туичът в България е странен. Има много хора, които се вилботват, макар, че не по такъв нагъл начин. А, некой, като се вилботва много нагло, много бързо, се озова в друга платформа. Но има хора, които се вилботват. Макар и не много. Не знам това дали отразяват тези статистики в Туичтракера, uh, но най-вероятно ги. Така, че най-вероятно реалната гледаемост е още по- малка. И това според мен много добре отразява реалността на гейминг контента като цяло. Гейминг контента е доста пепега. Доста пепега. Някакъв пичага, който продава ViewBot, твърдеше, че ти полз... си ползва услугите му, ама никой не му вярваше. Не. Значи, едно нещо, което мога <съкълна> да се закълна пред вас, е, че никой не съм си ViewBotвал. Много е лесно да го проверите това нещо, нали? Показвал съм едно пъти. Ето тук в чата отгоре има комюнити. И като като това може да си направите експеримент, нали, махате модераторите и, и това и почвате да ги гледате тия хора. Е, примерно, това има изглежда много съмнително. А, така. Ето, това, това има изглежда много съмнително. То човек е съб два месеца, но, но няма нито едно съобщение в чата. И, и ви казвам директно, това име на мене ми изглежда съмнително. Е това изглежда като viewbot по принцип. Е, така изглеждат вюботовете. Обаче повечето вюбот аккаунти са създадени 23-та година и не следват канала. Има и такива, които следват, но има някои, които не следват. Е, сега, примерно, ми е много интересно. Ади 128011 дали ще пише нещо в чата. Това също изглежда като бот аккаунт. Но очевидно не е, защото има 160 съобщения в чата. Кво мислиш относно колегите, които се ботват? Ми, то няма смисъл, човек. Буквално, винаги съм се чудил какъв е, какъв е смисъл да се вилботваш. Какъв е смисъл да се вилботваш в, в, платформа като Twitch? Ади го няма фарми точки за гамби. Ако видите в нечи вюлист много вюлари с нула съобщения, това са гарантирано вилботове. Има много хора, които лъркват, ама повечето ги знаме, ето е авокадорабъл. <съкъл> Никога няма да го забравя. Авокадорабъл, който е гифтвал събове работи неща, ето включил се е в септември. Има само 30 съобщения, има много лъркари, но, но, но вюлботовете обикновено спазват ето тая конвенция. Цак, някакви имена. Има цифри, има цифри. Масово са така. Така че може да ми прецъкате вюлърите един по един и да преброите колко от тях нямат съобщения в чата. Ако изобщо ги има във листа, Да, ако ги няма във листа, е много лесно. Значи аз съм ви показвал. Един скрол на мишката отгоре до долу е горе-долу 20 имена. Горе-долу е така изглеждат. Това е това 400 вилера. Тоест, ако са по-малко, е много лесно да видите колко са. Мога да ги изброите на практика. Ние не може да видим дали имат съобщения. Чате. Окей, okay, супер, не съм му модератор. Сега ще, ще, го, проверим. Така, вилер лист. А, а, верно, да. Верно, не може да видите. Хм. Hmm. Това е интересно. Винаги съм мислил, че може. Може би ако си модератор, може да го видиш. Правят схема с Twitch, така, ама няма да обяснявам тук. Я, разкажи ми, разкажи ми. Ако знаеш нещо, разкажи ми, защото винаги съм се чудил хората, защо се вилбат. Ви това е абсолютно сериозен въпрос. Освен да излизаш по-нагоре в секцията, от някаква форма на суета, за мен е необяснимо защо някой би се вилбатвал. Мисля, ти нямаш никаква полза от това да се вилбатваш. Освен да изглежда сякаш да гледат повече хора. Това е същото като да си купуваш лайкове в Инстаграм или да си толкова суетен, че селективно да си показваш лайковете на някои снимки в Инстаграм или не. А, модовете могат! Модовете могат! Ясно. Че малко ли е това? Не е малко. Нищо е. Буквално е нищо. По-нагоре в секцията е равно на повече Discoverability. Не, добър YouTube канал е равно на повече Discoverability. Никой не влиза в секцията за да търси стриймари, които да гледа. Никой не влиза в Twitch, ако ако не му кажеш да влезе в Twitch от някъде другаде. Да. Не работи, не работи така Twitch. Ти не можеш да правиш Twitch без YouTube. Ти ако отвориш стрима, можеш да разбереш за 5 минути дали е добър или не. Да. Не, наистина, не, вюботването на, на стрим е, е буквално малумно. какво, като те гледат 150 човека отгоре, ти е по-голем. Не го разбирам това нещо. А защо не стримваш едновременно в Twitch и в YouTube? Ами, не ми харесва идеята да стримвам в YouTube. Twitch имат много по-прощаващи правила за, копирайт copyright и YouTube канала е много по-уязвим от, от копирайт. Нали? Както виждам и с, и с любожече в момента. А, поради тази причина не желая да стримвам в YouTube. Много пъти съм си мислил да, да крос стримвам, но, но, не виждам и смисъл. Плюс това, Twitch е много, учил място. Аз, аз, много харесвам Twitch. А, не искам да имам два чата, да трябва да следя два чата, да, да ам, едните вилъри да се чувстват втора ръка вилъри, постоянно да им повтарям а, чата от еди къде си, чата от еди къде си. Мислил съм го. Не смятам, че е густо да се стримва от... Не смятам, че е густо да се стримва от YouTube. Тук си прав, но а, Twitch Support -а е фул шок, затова ги намразих. Вижте, аз нямам проблем с Twitch сапорта, защото Twitch сапорта ми е на, на бързо повикване. Нали? Аз съм много привилегирован. Но това да си 11 години консистентно дърпащия най-добри числа в, в платформата има бонуси, има плюсове. първо имам специален договор с Twitch, какъвто доколкото знам се предлага много рядко. Освен мене и един румънски стример в Източна Европа няма друг, който да има къстъм договор, който да има специален договор с Twitch, нали? индивидуален договор с Twitch. Второ, имам си личен менеджер, на когото мога да звънна във всеки момент за всичко. Rumble CEO believes Twitch will be shut down or sold off by Amazon within the next two years despite Twitch's dominance over the scene it has been described as a zombie brand by Amazon insiders. The site uh, reportedly loses money despite 2 billion in revenue. And there are fears that mass layoffs will hit before long. Между другото, това е вярно и това ви го повтарям от много години, че uh, Twitch няма зелен квотър което е много странно, защото какво в, в това да, да поддържа стриминг платформа би било скъпо? Не, няма, няма особено много логика да, да е толкова скъпо да имаш стриминг платформа. За шутдаун, иначе за продажба, може би... Не знам, според мен Amazon имат много интенджевал ползи от Twitch. Така че не, не е задължително да ги разкарат. Ако ги разкарат, според мен има 95% вероятност да не продават Twitch. Дори Twitch да гори някакви пари. Защото това да имаш, да, да си узурпирал един цял пазар, една цяла индустрия и да си на практика монопол. Защото има рол копиум от страна на Google за, за това как перформват YouTube стримовете. Но истината е, че никой не гледа YouTube за стримове. Uh, тоест, dedicated streaming фен базите са тези в uh, Twitch. И има един много хубав пример. YouTube дадоха 3 милиона долара на един Fortnite стример. Кой беше печагата? Дърпаше инсейн, дърпаше по 100 хиляди. Мит ли беше? TSM-мит? TSM-мит, точно така. Който в момента стримва за по 50 човека от време на време ми излиза. Ми го рекомендва. Нинджа сигурно не мисля, че беше TSM-мит. Той, той, когато аз не бях в Twitch, той беше един от най-големите стримери. Не, Нинджа, мисля, че Мит се казваше. Може и да бъркам. Мит стримва още. В... Мит ли се казваше? Той, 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 той играеше в Fortnite. И беше много добър на Fortnite в началото. Мит е, да, да, Мит стримва за по 50 човека в, в YouTube. Но пък от друга страна имаш хора като Доктор Дисреспект които по някакъв начин са ебахти зомбитата и, и се прераждат и прераждат и прераждат и продължават да дърпат числа. Макар и в YouTube. Но освен Speed, мисля, че няма много други хора, които е така, консистентно стримват. Мисля, че не можеш да стримваш в YouTube регионално. Тоест, това, което правим в Twitch, не мисля, че може да се прави в YouTube. И надявам се да не се налага да разбираме, защото много харесвам Twitch. Докато не се осъмнят и не стопират изплащането от събове и битове. Чакай малко, я да видим нова гейм, какво каза? Да, точно така и по-трудно хващат битове. Не ботове, а кражби, продажби. Да го кажа така, познавам хора, които по този начин а, на чисто нови профили извадиха големи пари за 3-4 месеца, докато не се осъмнят и не спрят изплащането. А, говориш за схемите ли? Схеми продължават да се правят. За съжаление в Twitch. За мое голямо съжаление продължават да се правят финансови схеми. Но не смятам, че а, това да, да се вюботваш, за да изглежда по лежит каналът и да дърпа по-големи приходи и работи. В смисъл, Twitch не са тапаци. Twitch знаят кога някой прави схема. И дори някой в, в продължителен период от време да прави някаква схема, Twitch са напълно неясно с това нещо. Дай, другият такъв... А как се казва, вариант е да се вилботваш, за да лъжеш спонсори да ти дават повече пари, защото се вилботваш. Тези годините бая засилиха работата и се дебне. Не просто стопираха тия най-наглите схеми. В смисъл, пак има схеми, които могат да се правят и които могат да работят, ама мащабът е друг. Можеш ли да видиш на каква позиция си в класациите по гледаемост? Ми то, то, е малко шано, защото нали, точно това гледахме Twitch Tracker до момента го отварям за първ път от началото на Сабатона и average viewerите са а, малко, защото тот стрима не спира нощта, нали, average ми са 396 396, защото стримвам как спя, но е тук мога да видиш месеците септември е бил average 470 viewer, октомври за сайт 380, което е нали Абсолютно нормално предвид, че е Сабатон. Followers gained 2000. Трябва да видя дали са ми изтрили, защото имах и едни ботове. Как изглеждат минусови фоллоуари. Зато е тук, примерно, тия 7,2 хиляди са obviously ботове. Явно тия ботове не са ги изтрили, което е много, много тъжно. Много, много тъжно. Мале чат тази година ми е инсейн. Колко малко пропуснати дни имам. Изпуснал съм два понеделника от началото на годината. Има два понеделника и два вторника от началото на годината, в които не съм стримвал. 22 април, е да покажа ми датата да? И 26 август. 720 часа стримване за 30 дена. Знаете ли колко са чат? 99% от времето. Инсанития е Сабатона, инсанития. Защо според теб няма много гледащи в момента в BG Twitch? Защо няма гледащи ли? Ами, това е специфика на, на стриминг платформите като цяло. Нещото, което прави Twitch най-добрата стриминг платформа е това, че е нишева, конкретно стриминг платформа. Едновременно с това, това, че е нишева платформа я прави малко, малко гледаема. Много хора не знаят какво е Twitch, затова а, постоянно, като стримвам, всеки ден качвам анонс в YouTube и качвам на хората. И затова по време на Сабатона, буквално чанал трейлерите ми в YouTube са, елате елатена, елатена, на, на, на Сабатона и насякъде има линкове за Twitch. Това е много важно. Много е важно да има присъствие в YouTube. Реално Twitch не е платформа, в която можеш да гроуваш. И имаме страхотни, страхотни български стримари, които са само в Twitch и които не растат. Които са феноменални стримари, които аз адски много харесвам. Е, ако, ако вляза в Twitch Tracker, мога да ви дам много такива примери за, за стримари, които са само стримари, които не правят YouTube които не растат. Може би единственото изключение в това е недялко. Много харесвам недялко, много се възхищавам на недялко. Нямам търпение на недялко. Кариерата му в, в момента избухва. Следя го изкъсно, много му се кефя. И нямам търпение да отпразнуваме на недялко 100 хиляди фолуара, които трябва да чукне идните месеци. Но, но е много, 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 е трудно да бъдеш само в Twitch. Ето, примерно, Стевкича също е друг пример за човек, който е мане и Стевки, че дори прави YouTube. Монката Делев. Монката Делев. Също е само в Twitch и това нещо се прева. Но недялко може да видите, че консистентно, консистентно, консистентно По последните му начи от 2020-та насам са, са много силни. Много се кефа на недялко, човек. Супер много се кефа на недялко. Много се кефа колко е консистентен, колко часове и стримвани има. Недялко със сигурност е най-консистентният стример в България. Ето, примерно, Монката Делев не расте и според мен Симеон Делев е един от най-консистентните и качествени български стримери. Но, но Симеон Делев не расте като, като стример, според мен, защото не прави YouTube. Има много такива примери, примери за стримери, които не растат, защото не правят YouTube. Според мен, ако, ако искаш да бъдеш фултаймер, трябва да правиш YouTube. Според мен не можеш да бъдеш само стример на български язик. Лебронката. Човек Лебронката е феноменален, обаче да. Лебронката в момента прави много силни месеци, така че Лебронката расте, но Лебронката прави YouTube и, и Лебронката не само прави YouTube, Лебронката прави добър YouTube. Обаче проблемата е, че, че проблема на Лебронката е ника. Защото той, SEO-то му е винаги преебано, защото е Леброн. И винаги като напишеш Леброн, излиза Леброн. Така че трудно да го намериш. Но, но, Лебронката прави правилен YouTube. Лебронката прави правилен YouTube. И, и, и това е много хубаво. Е, всичките тия клипове, които Лебронката качва, е, е, това е много добро. Това е много добро. Това, това е discoverability. Защото, примерно, е така, цъкаш някой от тези, кликбейтваш се с, с числата, цъкаш някой от тези, отиваш да го гледаш в Twitch. Е, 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 това е, това е правилното нещо. Правилният начин да, да, се прави YouTube, който да към въртва към Twitch, според мен е това. А, никой няма да спра да дава клип, за пример. Ето, Трит Клипс е много, много добър механизъм, който препраща хората към стрима. Това за мен е много добро. Ако искате да правите Twitch на български язик, трябва да имате YouTube. Защото ако, ако искаш да вкарваш нови хора в стрима, тези хора трябва да идват от някъде. Те няма да дойдат от Twitch, защото никой не влиза в Twitch. За да си намери, ей, сега ще си намеря стример, който я гледам. Или ако има такива хора, те са зверски малко. Те са в промилите. Така че стриминга, стриминга, е много, много странно нещо. А по хубавия начин странно, но, стриминга е много странно нещо. Аз търся някой път така на рандъм в Twitch. А как за първ път влезе в Twitch? Как разбра за Twitch? Е, е, това ми е много интересно. От къде разбра за Twitch? От Тепи готика. А така, ма от YouTube. Разбрал си от YouTube за Twitch, нали така? Това, това е въпроса. Аз дойдох от Сода Попин. Между другото, много хора са дошли от... От, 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 чужди стримери, като са видяли, че някой прави контент на български, но, но отново въпросът е как си разбрал за Сода Попин? Нали това, това, е идеята? Защото едва ли някой някога просто е влязал в Justin TV платформата? Може някой приятел да ти е казал. Нали това, това, е най genuine начин. Е, братле, ето ти то стрим, пращам ти линк. Но, но обикновено е от YouTube. В смисъл, без YouTube Twitch не би могъл да съществува. Категоричен съм за това като цяло и индивидуално за всеки стример, особено за регионалните стримери. Защото ние имаме тези много, много големите български стримери, примерно Bogor и PS Hero, които са българи, които стримват на, на, на английски. Нали? Bogor и PS Hero съм ги шаутал това много пъти. Те са българи. Между другото и двамата са варненци. Bogor е един от най-големите Overwatch 2 стримери в света. PS Hero е един от най-големите World of Warcraft стримери на света, които, които си стримват консистентно тия две игри. Те дърпат много големи числа. И, между другото, освен, освен много големи числа, дърпат и много големи събове. Което мад респект за това. Мад респект. Е, примерно, Богор, Богор консистентно има над 1000 съба. Което е инсейн. PS Hero и той дърпа 6-700 съба на месец консистентно. В смисъл мад респект за тях. Много ги харесвам и двамата. PS Hero не е ли от Велико търно? Варнанеца. 99% сигурен съм, че е варнанец. Може и да бъркаме естествено, но винаги съм живял с, с идеята, че е варнанец. Мега, мега печага PS Hero, мега печага, обожавам го. И Богор и PS Hero, много респект за тях. CCP разработчиците на EVE Online, като започнаха да стримват турнир през Twitch, fair enough, да. Но, но, винаги някой трябва да те закара в, в Twitch. В смисъл Twitch като платформа не е така омни присъствена като YouTube. Просто Twitch никой няма да бъде така омни присъствена платформа като YouTube.